В това видео ще представя комплекса за водната орбита. Комплекс, в който основно работим с елемента вода, изключително важен и подхранващ както женската същност, така и първичния орган, свързан с водата. Това са именно бъбреците. Комплексът за водната орбита се препоръчва като общо разблокиране в тялото за възстановяване на циркулацията цялостно по всички системи, като първично водата е свързана с бъбреците, а те са свързани с костите и подхранването на костния мозък. Така че тази практика може да повлияе при съсредоточено изпълнение именно в покачването на чистотата на нашето тяло, така че да стигнат измененията на нивото на костния мозък. Това, което е добре да следим по време на комплекса за водната орбита, е активно да работим с вниманието. То да проследява движението на енергията във всяка една позиция, започвайки от стъпалата, през коленете и през гръбнака, да достига вниманието до главата, след което връщаме обратно през гърдите до корема. Между повторенията може да се правят дори препоръчително кратки паузи от 1-2 секунди, за да може енергията да спадне до нивото на корема и след това започваме отново следващата вълна от стъпалата, възвръщайки до корема. Това е основният ход на движението на вълната, с която се работи в комплекса за водната орбита, и именно това доколко съзнателно и умеем да се съсредоточаваме в това движение, ще зависи и промяната, която ще усетим както в нашето физическо тяло, така и в енергийния ни тонус, и ума ще притихне. Ще направим едно леко поклащане на тялото, като изнасяме тежестта към пръстите и плавно към петите. 7 повторения правим. Пръсти, пети. Пръсти, пети. 5, 6, 7. Фиксираме по средата, леко присвиваме коленете. Във всяка една позиция следваме хода от стъпалата през коленете, да минава през гръбнака, да достига енергията до главата, след което да я отпуснем през гърдите и да я върнем обратно в корема. Чувстваме опората в земята и започваме вълната, като всеки път импулсното усилие тръгва от стъпалата. Може още малко по-ниско да приседнем. И вълната създава с натиск от стъпалата, разгъваме коленете, разгъваме гръбнака до главата и връщаме обратно към гърдите и отпускаме към корема, присядайки. И фиксираме.
Преминаваме към следващата позиция с вълна, достигайки до главата, отпускаме тялото с опора на пръстите, на краката и на стъпалата и отново 7 вълни, задавайки импулса от стъпалата. Започваме и през коленете, през гръбнака, напред до главата. Връщаме назад през гърдите в корема. И преминаваме към следващата позиция с опора на длани и на колене. Изнасяме тежестта назад и отново с опора на пръстите на стъпалата, през коленете, през гръбнака, изнасяме напред тежестта, връщаме назад, през гърдите, отпускаме вниманието в корема. И сменяме позицията, облягаме се на предмишници, обтягваме краката назад и следваме същия принцип на работа с водната орбита от стъпалата, през коленете, през гръбнака, тежестта напред, до главата, връщаме назад, отпускаме през гърдите в корема и продължаваме. И фиксираме, сменяме позицията, сядаме върху краката, дланите върху бедрата, успокояваме дишането и започваме да работим с водата в седнала позиция. Импулсът тръгва от краката, през гръбнака до главата,
рамените и от гърдите в корем. И последен път. Отново сменяме позицията. Сега ще правим движение по осморка в едната и в другата страна или знака безкрайност. Основно работим с областта на пояса и се движим плавно в едната и в другата посока. Започваме и сменяме на другата страна. И повтаряме още 6 цикъла. Меки, плавни и гъвкави движения с цялото тяло. Придаваме пластичност, мекота и възвратност на енергията в цялото тяло. Последен път в едната посока и в другата. Фиксираме. В обратен ред сега правим последователно всяка една позиция до изправено положение. С опора на длани и пръсти, тежестта назад и започваме 7 вълни. И правим кратка пауза преди да сменим позицията.
И преминаваме с опора на пръстите на стъпалата и на дланите. Тежестта отново е назад. И от пръстите през коленете, през гръбнака напред до главата. Връщаме през гърдите в корема. И още 6 вълни. Кратка пауза. Преминаваме към последната позиция. Стъпваме на стъпалата и плавно с вълна се изправяме нагоре. И леко присядаме. И още 6 вълни. Колене, гръбнак, глава, гърди и корем. Фиксираме. За завършване отново правим няколко поклащания към пръстите, към петите. И постепенно спираме, по средата разполагаме тежестта, балансирано между лявото и дясното стъпало. Затваряме очите и възприемаме измененото състояние на тялото.